Най-сетне хотелчето след може би 36 часа път, турове сме тук. Диляна вече напърва рецепцията. Друго си е хотел до Верига. Това е рекоменднат китайски ресторант в Бейжин, Мишелин Стар. И ще ядем патица по-китайски. Yes. Имаме резервация. Всичко е под контрол. Вау! Ресторантът е вау! Такива каквито обичам. Всичко е пипнато. Разбира се, ние сме ни от първите гости, защото часът е 7 без 20. Още е малко рано. Има вече хора. Топли кърпички. Топли кърпички. Сега ще си избираме храна. За всички ли има меню? Това за мен ли е? Това е за вино. Аз нямам. Ало, има и бял чай, аз ще пия. Още не ни е дошла основната храна, патицата по-пекински, защото ще чакаме още един час, 90 минути се приготвя. Но започнаха да ни донасят нещата, които поръчахме и които ни каза, че са прекалено много сервитьорката. И това всичко, което до сега сме опитали, е просто феноменално. Така, патицата по-пекински, която я чакахме 90 минути, е тук. И е огромна. Шеф я разфасова, обезкостява. Ще споделя нещо, което не е много приятно, но подготвяте от жива в такава заготвяне след поръчка. Side dishes. Аз поръчах. Да се знае. Това какво е? Това са палачинки. Да, знам, че да сме. Но нудълите с какво месо бяха? Лаги. Много вкусно. Всичко беше супер.